Здравейте, потребители на VBUCS. И от това може генератори за превод от сервера на StoneMini и нека да започваме. Ето тук е честрума, еншрума. Ще гледам какво да не стана много дълъг. Аз съм измислил. И ето тук е един тайн част, който не знам какво да сложа в него. Ето тук съм сложил два малко честове. Съжалявам, ако не се чувам. Добре. Искам да покажа само тук, че работи. Без проблем. Преди малко я бях брал. Ето тези няма, само този има. Така и да отиваме към моето село, което е наполовина генеритата, половината аз съм строил. Аз тук съм строил тази градинка, тази къща, това мисля, че да, и ето това. Ето тук е Nether портала и мисля, че да. Ето нататък имам стрелкон, който намерих. Да, броници. Може да се стъпнете клипа, за да ги видите. И да, това беше от мен, да ме приемеш. До скоро.